Здравейте с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на въпроса, който изпратил Ростислав Радев, който иска малко повече информация за особеностите на новото трасе в Баку, дали то прилича на някое, което вече познаваме, като например трасето в Сингапур. Изобщо какви са особеностите в така на вечерието на първото състезание за Гран При на Европа в Азербайджан. Значи, разбира се, че никой няма достатъчно информация още за пистата, тъй като в момента, в който правим този запис, никой не е излезнал още на самото трасе да прави тренировки с автомобила. Но според първоначалната информация, наистина трасето в Баку ще бъде интересно, оригинално и в известна степен ще прилича както на пистата в Сингапур, така и на това, което имахме като дадености в Валенсия. В някаква степен може да се търси и комбинация евентуално с някои надпревари в миналото, примерно Детройт, Лонг Бич. Асфалта е една от големите неизвестни в работата на всички отбори и за тях в навечерието на състезанието в Баку огромен проблем представляваше невъзможността да се пренесе техниката след Канада в Европа, да бъдат добавени някои компоненти, които да отговарят на очаквания характер на трасето в Баку. А трябваше всичко да бъде натоварено в големите карго самолети на ФОМ и да бъде отнесено от Монреал директно в Баку. Което значи, че част от отборите, от екипите преминаха през Лондон, за да вземат специфично оборудване. Примерно очаква се характеристиките на спирачките да бъдат различни от тези, които трябваше да бъдат използвани в Монреал, но като цяло и на фона на видяното в Монреал като предварителни изпитания, дългите прави на трасето в Баку би трябвало да направят една надпревара с сравнително висока средна скорост. Не случайно Мерцедес изпробваха задно крило, например, като онова, което имаха миналата година на СПА. Т.е. характеристики за по-скоро средни като нива на притискане елементи с доста висока скорост в тези дълги участъци прави, които има на трасето. Как ще работят гумите, какви характеристики на укачването ще бъдат използвани, какви карти за управление на мотора ще бъдат използвани. Това са неща, които ще бъдат така в програмата на всеки един от отборите още в петъчния ден. Просто ще започне страшно интензивно да се изследва начина на работа на всяка една кола. А характера на пистата, пак, нали, се връщам на основния въпрос, се очаква да бъде много особен. Може би една скорост на СПА по уличното трасе, подобно на това в Сингапур. Има страшно тясни места на трасето, които ще създават проблеми. Да видим как ще ги преодолеят пилотите. Иначе от първите информации, вече на пристигналите хора в Баку, така, много позитивни сигнали има за една добра организация, прекрасна атмосфера. Или всичко е направено така, както трябва да бъде, поне що се отнася до настаняването на екипи, на пилоти, на журналисти и всичко останало. Да видим как ще премине това състезание, дали ще се получи интересно състезание, предвид доста дългите прави. Се очаква да има изпреварвания, да има скорост. Всички са любопитни, общо взето, да видят как точно ще протече първото състезание в Централна Азия в Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с други теми, които са интересни за вас.